Българските мъченици и християно-мохамеданските отношения в турското робство. Семестриална работа на Васил Дечков по дисциплината християно-мюсюлмански отношения в Богословския факултет на Софийския университет „Свети Климент Охридски“. Увод. Общи сведения за християно-мохамеданските отношения в турското робство. Думата робство в български език не означава състоянието на чернокожите в САЩ до средата на 19 век. Робство в традиционния български смисъл означава народ в силно угнетено положение, подчинен на друг народ. Това се наблюдава в старите български летописи, превода на Библията и църковни паметници, където се говори за египетско робство над евреите, гръцко робство над българите, например в Бориловия синодик от 13 век. Всъщност думата роб или раб има приблизително значение слуга и е сродна с работа. Думата иго пък означава ярем и е синоним на робство. Турското робство е най-печалното и мрачно време в българската старина. Оказаната съпротива срещу османския завоевател от страна на последния български търновски цар Иван Шишман около Софийско поле, самоковските и ихтиманските клисури била съкрушена. Златовенчаният лъв на България бил повален, българската държавност и църква били унищожени. Земите на Старото българско царство, както и целият Балкански полуостров, освен Босна, влезли в един общ ръководен окръг, наречен Беглербек, по-турски Румили или по-български Румелия, което произлиза от Романия, т.е. Византия. В Османската империя мохамеданите били облагодетелстваната прослойка, а християните, т.е. раята, били всестранно потискани. Нямали право да строят църкви. Камбаните били иззети, ограничени били дори в облеклото. Чак до края на робството било твърде често отвличането на християнки девойки за турските хареми. Обезпечението на живота и собствеността на българите зависело от произвола на областния паша, т.е. от поробителя. На подчиненото християнско и в частност българско население били възлагани всевъзможни данъци. Личен данък, харача, десятък от всички произведения, данък върху добитъка, чокойщина, кулук на спахиите, данъци в полза на пашите и станджак бековете. Най-страшен обаче бил кръвният данък, съгласно който на всеки 5 години се избирали най-добрите 10-12 годишни момчета за еничарската войска. Българите вдигали редица въстания против кръвния данък. Свидетелството на християните не било меродавно в съда, а смъртната присъда над тях била обичай. Липсата на собствена църква, а и широкото разпространение на симонията в самата Цареградска патриаршия довели до богословско невежество и духовен упадък. Докато турците били предимно военни и дворяни, българите съставлявали занаятчийското и земеделско съсловие. Занимавали се с зърнопроизводство, винарство, градинарство, скотовъдство, в частност овцевъдство. Българите били най-многочисленият народ в европейските владения на Османската империя. Руският етнограф Юрий Венелин възкликва: ако този народ не бе претърпял значителни загуби от дълготрайното желязно иго, от убийствената политика на портата и от чумата, ако този народ останеше и досега господстващ във всички земи, обитавани от него, то вероятно може да се предположи, че сега би могъл да бъде тъй многоброен, тъй колосален, колкото е и руският. И наистина има сведения за широкото разпространение на българите, чието народностни предели по времето на робството постепенно се свивали. Представителят на британското посолство Давид Уркхарт привежда известие от стар турски ръкопис на арабски за българи в Тесалия, източната половина на днешна Средна Гърция. Около 1423 година живеещите в околностите на град Лариса в Южна Тесалия българи опустошавали страната и начело със своя княз сполучили да превземат града. Гърците извикали на помощ сподвижника на султан Мурад II, Турхан Бей, който с 5000 турци превзел крепостта. Българите избягали, а князът им се оттеглил в Метеора, северна Тесалия, където основал един от манастирите. Тогава, по всяка вероятност, станало така тихото окончателно завладяване на Тесалия от османците. Турхан Бей основал значимия град Търново, на английски Турново, днешният Тирнавос,
който се ползвал с големи предимства като освобождаване от ангария и частично от данъци, забрана за влизане на турски паши и войски и прочее. Името свидетелства, че градът е бил създаден на мястото на по-старо българско селище. За присъствието на българско население в Тесалия говорят и много топоними, като Белица, Бистрица, Войвода, Волгара, Горица, Загора и други. Подобно е положението и в Епир, който в летописа на Готфрид Малатера, сицилиански монах от 11 век, е наричан българска земя, жителите му българи, а Арта – български град. Българските мъченици от североизточния край, поголовното помохмеданчване и кланета. Българската земя е пропита с кръвта на множество мъченици за Христовата вяра от българския род. Прочути примери са светите софийски мъченици Георги, Георги Нови, Георги Най-Нови, свети Никола Софийски, света Злата Мъгленска, свети Игнатий Старозагорски, преподобно мъченик Онуфрий Габровски, свещено мъченик Дамаскин Габровски, преподобно мъченик Яков Косторски, свещено мъченик Висарион Смоленски, свети Димитър Сливенски, свети Райко Йоан Шуменски, свети Йоан Български, свети Христо Българин, свети Ангел Българин, свети Лазар Българин. Невъзможно е да бъдат изброени всички мъченици от турското иго. В настоящата работа ще спрем вниманието си на българските мъченици от североизточния край. Известни са множества български мъченици за християнската вяра от североизточна България. По време на разгърнатото помохамеданчване на тези земи се извършват редица кланета с цел изкореняване на християнската вяра и претопяване на българското население, споменът за които се пази както в местните предания, така и в имената на много местности и села, като местността Тузлук, т.е. пепелище, поради множеството изгорени от турците селища, Касап Колак, дол на клането, в сегашната местност Кървав дол в Разградско, Адам Асалан Колак, дол за бесене на хората, пак в Разградско, където бесели отказващите да сменят вярата си. Пристъпите за потурчване се засилили особено след Търновското въстание от 1598 година. Мидхат Паша, велик везир на Османската империя, през 1878 година казва, че мохамеданите в североизточна България не са турци дошли от Азия, както обикновено се мисли, а потомци на същите тези българи преобърнати в исляма. В което и село да минавали, турците най-първо разрушавали църквата или манастира, а в последствие принуждавали селяните да приемат вярата на Мохамеда, т.е. исляма. Печалните случки в различните села представляват своеобразен епос, показващ мъжеството и непреклонността на Христовите мъченици. След потушаването на споменатото Търновско въстание от 1598 година, будното село Търновца в Търговищка област било подложено на жестоко насилие. Дошъл въоръжен отряд, предвождан от еничар заедно с ходжи. Еничарят дал срок на селяните до другия ден да решат дали да приемат исляма или да бъдат избити. Значима част избягали в горите, което разгневило еничаря. Той заповядал всички да бъдат изклани, което и станало в близкия дол. Известен и до днес с името Канлъдере, т.е. Кървав поток. Във върволицата на отвежданите за клане била една млада българка с пеленаче в ръце. Тя успяла да се отдели, но изтощена от умора била застигната от преследващите я турци при един бистър поток. Рязали я на парчета, а млякото й се смесило с кръв. Христовата мъченица издъхнала от големи страдания, а детето й също не било пощадено. На това място по-мохамеданчени българи в последствие построили чешма, която нарекли Сют чешме, което значи млечната чешма. В същия край, в близост до Юртлука, е запазено предание за 49 девойки, убити поради отказа си да приемат исляма. В източна Добруджа се намира долина с името Канагьол, което значи кървава локва. Паша тръгнал от село в село да помохамеданчва българите и след като потопил долината в кръв, стигнал в село Зебил, където станал спор. При увещанията за доброволно приемане на исляма, селяните с чистата си вяра отвърнали, че душата преминава по тънко въже над огнена река, за да влезе в рая. Пашата решил да се подиграе с искрената им вяра и наредил селяните да опитат да преминат по въжето, приготвено за бесене.
Който успел, щял да запази християнската си вяра, а в противен случай губил главата си. Малцината, които успели да преминат по въжето, избягали в горите. Някои се оплашили да опитат и били по-мохамеданчени. Но множество били посечени и отдали живота си за Христа. Тяхната кръв обагрила въжето и оттам дошло старото име на селото Канипе, което значи кърваво въже. Във времето на руско-турската война от 1828-29 година, генерал Дибич Забалкански навлязъл в Добруджа и превзел Тулча. Турски паша, който разбрал за прочутата в града с хубостта си българка Недялка, тогава 17 годишна, я отвлякал направо от дома й. Скрил я в село Еникьой, а после Франга. В началото пашата увещавал девойката да приеме мохамеданството, а след това започнал и да я заплашва. Нейната твърдост в отстояването на християнската вяра обаче била голяма. Дразновението на една българска девойка унижило надменността на гордия паша, който я предал на големи мъки. Накрая турците я извели между двете села и я обесили. През нощта младежи от селата взели тялото й и го откарали далеч във Варна, за да го спасят от поругаване. Мъченица Недялка, чието подвиг и жертва на цветущата им младост наподобяват първите християнски мъченици, била погребана в двора на църквата Свето Успение Богородично във Варна, сега наричана Малката Света Богородица. Отражение върху християно-мохамеданските или българо-турски отношения, богословски поглед. Следвайки примера на българските мъченици в християно-мохамеданските отношения, православният християнин не бива да отстъпва от вярата си и да изпада в приспособленчество и самоцелно съглашателство. Свети апостол Павел казва: „Не се впрягайте заедно с неверните, защото какво общуване има между правда и беззаконие? Какво общо има между светлина и тъмнина? Какво съгласие може да има между Христа и Велияра? Или какво общо има верният с неверния?“ Второ послание до Коринтяни, 6 глава. Изтъкването на общите неща не може да бъде за сметка на казаното от Господ Исус Христос: „Аз съм пътят и истината и животът. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене.“ Йоан 14 глава. По свидетелството на блажени Теофилак Български, Господните заключителни думи на кръста „свърши се“, т.е. завърши се, съдържат в себе си истината за изпълненото изкупително дело на Богочовека. Той е първият и последният. Изпълнението на закона и пророците след него не е нужно и не е възможно да има друг пратеник, стоящ по-високо от него. А мохамеданите не признават неговата божественост, както и кръстната му жертва, поради което вярата им не води към спасение. Свети пророк Давид възкликва: „Всички сътворени от Тебе народи ще дойдат и ще се поклонят пред Тебе, Господи, и ще прославят Твоето име.“ А пророк Исаия казва за Иерусалим: „И народите ще дойдат към Твоята светлина и царете към сиянието, което изгрява над Тебе.“ Утвърждавайки, че всички човеци и народи са призвани към спасение и богообщение, православната църква търси и използва различни способи за проповед и привличане на колкото се може повече люде, включително от мохамеданите, към истината. Тя уважава човешката свободна воля като черта на Божия образ у човека и не принуждава никого да се присъединява към нея на сила. Прави впечатление житието на свети Йоан Руски, който бил военнопленник от руско-турската прудска война през 1711 година, продаден в робство на началника на турската конница. Господарят му се опитва да го накара да приеме мохамеданството с съблазни и насилие. Свети Йоан твърдо отстоявал християнската вяра, но усърдно служил на своя господар и проявявал милосърдие и грижа към своите събратя в робство. Това смирило сърцето на турчина, който по-късно му предложил да го освободи. Добродетелността на Йоан привлякла любовта и на местното мохамеданско население. Така виждаме изпълнение на думите на свети Серафим Саровски: „Придоби мирен дух и хиляди около теб ще се спасят.“ Използваните източници, както и връзка към целия текст на семестриалната работа, могат да бъдат намерени в описанието.